По нашата граница 10-километрова опашка от тирове на Дунав мост. Причината обаче е ремонт. До кога шофьорите ще губят часове, за да преминат границата? Отговорът потърси Олга Василева. Багаже, гроше, проблем е хладилник. Полицай говори, е проблем, полицай, но... От няколко дни ситуацията е силно осложнена. От една страна заради завръщащите се гастарбайтери към Европа, а от друга заради ремонта на съоръжението. Първо стигнете до края на опашката, защото вярвам, че чак до разклона на Мартин. И повече от 24 часа сме на опашката. Как да я караме? Е така, на ядови, на псовни. Ненормално е, ама този мост, защо го развалиха? Защо? Баш когато е най-големия наплив. В неделния ден с предимство са били пропускани леките автомобили. Затова на събралата се опашка от камиони изглежда безкрайна. Губим часовета в графа и дайдите там, като ни спрят и глобите са големи. На шега шофьорите обясняват, че пътя от Силистра към Русе вече има ново име – другарска среща. Събрани на групички, те си разказват шофьорски пътила и се предупреждават за евентуални препятствия по европейските пътища. А за нормални условия – храна и туалетна – не може да става и дума. Вече това не го смятаме за проблем. Претръпляли сме, да. За новините на Ново от Русе – Олга Василева.